Дойде време да ви покажа как облагороденият с 4 пъпки хибискус зацъфтя в края на август. Виждате развитите литорасти и цветовете му. Четири месеца след облагородяването резултата е на лице. Ето жълтия му клон, а ето и червената пъпка пред цъфтеж. Другите два литораста също са развити с доста едри пъпки.